Стефан Тошев. Име, което остава свързано с честта на българската армия. Роден е през 1859 година в Стара Загора. Син е на възрожденската учителка Анастасия Тошева. Още млад избира пътя на военната служба. Участва в Сръбско-българската война и се сражава при Трън, Три уши и Мека Црев. В Балканските войни командва първа пехотна Софийска дивизия, но най-голямото му име историята свързва с Добруджа. През 1916 година Стефан Тошев командва Трета българска армия. Тошев настоява за бърз и решителен удар. На 5 и 6 септември армията превзема Тутракан. Победата е огромна. Пленени са десетки хиляди противникови войници. Командващият генерал Тошев казва на ротите: „Ще ги смачкате, ще вземете Тутракан." Войниците му отговарят: „Ще ги бием, ще вземем Тутракан." Но силата на Тошев не е само в победите. Силата му е в спокойствието и доверието, което вдъхва на своите войници. След войната той остава един от най-уважаваните пълководци. Умира през 1924 година. Генерал Стефан Тошев, командирът, който показа, че победата се ражда от разум, дълг и вяра в българския войник. За да не забравим героите на България, последвайте ни.